И здравейте хора, аз съм Дони, днес ще играем Бравлхала. Първо, искам много да ви благодаря, че стигнахме 194 абоната. Знам, че в комюнити постът, който пуснах, пише 193 абоната, защото тогава, когато го пусках, бяха 193, а преди малко, преди да почна да записвам клипа, бяха 194. Много ви благодаря за това, което направихте. Много ви благодаря, че много харесахте новия ми клип, новите ми анимации. Бях си взел малко почивка от тях, защото прекалено много бях направил. Сега мисля да си вземам почивка от кют фототата и да правя повече анимации, така горе-долу да ги едувам. Но много ви благодаря, че оценихте този клип. Много ви благодаря и за коментарите на него, въпреки че е само един. Но и дори да беше хейт коментар, човека не му е харесал. Като не му е харесало, нищо не мога да му кажа. Сега ще играем Бравлхала, Friendly, 2 в 2. Ще игра с малко цунами. Да, няма звук, защото в момента слушалките ми ги няма. И се чува двойно аудиото и затова в момента ще сме без звук от играта. Добре, че мога да пусна доста тихичко да се чува. И горе-долу, да. Така, перфектно. И да, няма какво толкова да коментирам, освен това, че не съм най-добрия. Не съм най-добрия на тази игра, но поне става за нещо. Аз съм от жълтите, съм акулата. Те се кампят. Сега ще взема бомбата и ще ги взривя. Аз казах, ще ги взривя. Добре, вместо да взривя тях, взривих себе си, ама то не е проблем. Както виждате, не съм най-добрия, но все още поне не съм умрял. Само веднъж съм умрял. Само два пъти съм умрял. Те се унищожиха. Не, ти няма да посмееш да му унищожаваш. Да, горе-долу няма какво да се коментира. Исках да запиша клип на Brawl Stars, но не се получи и затова записвам клип на Бравлхала. Иначе за днеска беше планиран Brawl Stars клип, не Бравлхала клип. Но изневиделица излезнаха, че слушалките ми ги няма тук при мене в момента. И затова не можех да играя Brawl Stars, защото аудиото се чуваше много двойно. И да, добре, че го бях забелязал, докато едитвам клипа, че иначе, ако го бях пуснал, изобщо нямаше никой да го хареса. Но в момента ще играем Бравлхала. Мисля сега да поиграя малко Асури. Между другото, мисля вече да спра скриншотовете за тавато направо от тук. Дори да видя кой е скриншота. То не ми се получава така, както искам, врие. Добре, така става. Малко ще го поукрася и ще стане петорно по-хубаво. Както разбирате, да правя гейминг видеа е най-лесното нещо, което правя на света. Особено когато не ми се получават добре. И като трябва да правя по 50. 50 опита да ми се получи нещо. Защото не съм качвал клип от сигурно седмица гейминг, защото нямах и на идея какво да правя. Нямах и на идея, което първо да направя. Имах доста идеи, кое да направя, ама
Което първо да направя, не знам какво първо да направя. Реших да играя Brawl Stars днеска, не ми се получи, шагата ми ги нямаше, както казах, двойно аудио се чуеше. И реших Brawlhalla да кача, защото пък исках наистина да ви благодаря на Клип за 194 абоната, защото иначе така не мисля, че ще се получи добре. Мисля, че имаме едно от най-хубавите комюнитита, защото аз не знам защо. Просто така го чувствам, че скоро ще станем доста по-голям канал, отколкото сме сега. И ще ни се получи добро приятелство. Между другото имам Discord сервер. Ако искате, можете да влезнете. Има линк, съм пуснал в канала Общност. Съм пуснал Community Post, където има линк за Discord. Винаги можете да влезнете в Discord ми. Винаги можете да пишете на английски. Но винаги е препоръчително да пишете на български. Защо? Защото сме българи. Приемам английски, но по-хубаво да пишете на български, за да ви разбирам. И в Discord сервера се държим като познати, не се обиждаме, не си казваме лоши думи, не сме токсик, това е важното правило. Не сме токсик в моят Discord сервер, не бих искал да спамите лоши неща, горе-долу 18 плюс всякакви. Не бих искал въобще да спамите и ако не ви отговоря на някой коментар в Дискорда или на някакво съобщение, напишете го пак, но не веднага или 5 минути след като сте пуснали старото, а 1 час. И ако не ви отговоря 1 час или не съм го видял, или съм го видял, но съм забравил да ви отговоря, или нещо такова, затова горе-долу не спамете съобщения, да проверя дали записвам, защото никога не знаеш кога може да не записваш. Тук изобщо нямам идея какво да правя. Сега казвайте и пишете коментари. Това правете. Коментари пишете. На шорт ли трябва да го кача да ви казвам пишете коментари, че да пишете коментари, защото коментар не съм имал от сигурно месец. И хора, пинах малко вода. Ако се чудите защо не ги правя с фейскам видеята, не ми се занимава в момента. Сега и на идея как да използвам програмите, които използвам. Те първа научих, че мога да правя такива хубави кют фотота. Още не знам как да използвам аз за скрин рекордър, знам само как да записвам с него. Но не знам останалите му функции. Добре, мисля да изиграем една игра с Бодвар. И се чудя дали ви е хубаво да ви говоря или не, защото мога да оставя да е музика и да няма говор. И мисля, че ще е по-хубаво да има говор. Въпреки, че най-известното ми гейминг видео е Roblox видео. Да, то всъщност е със звук, така че да. Ако се чудите, ще има Roblox видео. Спокойно живейте спокойно. Няма да са скоро, защото малко предобрих с Roblox-а. И то даже не малко, а много предобрих с Roblox. Затова скоро няма да има. Ще има, но не скоро. Те сме се свипаха. Унищожиха ни. Какво? И не ставаме за нещо. Не. Коли на кемпа. Ако не ви говоря много, това е защото няма какво да ви говоря. Това е просто игра. Това е Brawlhalla. Човек не може да хвърли една бомба ли да? Те
изглежда се едно са познат 3 години и са играли 5 пъти заедно под... Не. Те само накампят, човек. Те само накампят. Мисля, те са науби с кампене, с нищо друго не науби. Въпреки, че 50% от играта е да кампиш хората докато са долу. Но знаете ли какво бе? Аз какво се занимавам да ги чакам? Просто ще ливна матча. Онлайн плей, free for all. Слушайте малко, слушайте. Да се надяваме, че се е чуло не двойно, че иначе лошо. Лошо, шмеке лошо. Къде падна? Трудно е да се ориентираш в тази игра, както виждате контролите. И са една от най-доброто нещо на света. И поне вече не свикнах. Свикнах с контролите и вече има живот. Живот! Иначе се надявам да ви харесват моите видеа. Пишете в коментарите, пак ви казвам, задължавам. Ако ви харесват такива видеа, винаги може да ги харесвате, да се абонирате, да напишете коментар, че наистина ви харесва, за да знам дали да продължавам въобще. И да гласувате дали да сменям логото. Дали му дойде времето вече да сменя логото. И да, нали. Защото ако искате, може и да не го сменям. Ако искате, мога и да го сменя. Смисъл, ваше избор е. Аз ако избера дали ще го сменя или не, сигурно ще избера да го сменя и може и да се окаже лоша идея. Не, няма... Добре, тут Майя дисконектна. Те са прави. Дай ме бомбата, Не, този път аз си бях виновен за бомбата. Бомбата ми е любимото нещо в тази игра. Просто ги замеряш, тя експлодира и батряс. Хабум! Хатряс! И ме убиха. Ари стига ма кампи, бе! Хабум! Хатряс! Хия! Епни! Изпратиха ма на Марс. Току-що ме изпратиха на Марс. Хабум! Аз казах хабум! Хабум! Хатряс! Хабум! Хатряс! Нати! Хабум! Нати! Супер юмрук! Не знам какво да говоря, няма какво да говоря, какво да песня. Току-що някой замери някой с бомба и аз целих това, дето го за... И така, и нали. И затова се опитвам да има някакво нещо, но... Да говоря за Брохала, той се едно да говоря какво правя в Brawl Stars. И да, в момента тази битка се получава доста дълга. И в момента се опитваме да победим. Аз се опитвам да победя. И в момента аз съм се захванал да бия жълтото нещо. Нали? Преди въобще да могат да ме изпратят на Марс. Как завърши? Аз съм на второ място? На второ място съм. Второ място сме. По-добре от трето или от четвърто. Така че... Второ място си е добре, бе. Който казва, че второ място е за слабаците, е полудял. Трето и четвърто са за слабаците. Трето и четвърто са за слабаците. Второ е за средно силните и първо е за най-силните.
Защото всеки по-така човек би казал, то второто място е за слабаците. Ама ти за да спечелиш второ място, не мисля, че ще си много слаб. Примерно на някакъв турнамент Brawl Stars. Ако спечелиш второ място, си доста силен. Ако спечелиш трето място, си пак силен, но не чак толкова. Ако спечелиш първо място, си по-силен. Добре, значи, може ли единствената игра, в която аз не игра с Мако, почти всички останали да са Мако? Мако е аклът. Това е Хатори. В момента играем с Хатори. И сме Хатори нинджи. Значи. Не. Атряс. Нати. Папо. Атряс. Бу. И то смъци. И но си паха. Малко музичка да пуснем. Нищо, че може да се чуе двойно. Да, в момента един от тях е ботове. Не знам какво се случва, защо е толкова стиха играта. Ето за това ще никога не направиш звук, като играеш игра. Особено като играеш в геометрия. После една място съм. Не. Да. Аре бе! Нати. Но... Кука за какво? Въобще не разбрах. Какво казвам, но пак съм на второ място. Повярвам какво. 4. 1, 2, 3. Минус 1, 2, 3. Минус 1, минус 2, минус 3. Това беше толкова близко да бъда на трето място. 1 милисекунда му остана. Да видим колко време стана. 18 минути. Има още. Това е. Точно това е той. Sentinels Prime. Който е гледал Transformers, знае да Sentinels Prime. Не помня кой точно Transformers филм, но е Transformer. Така, аз съм златен Sentinel. Има златен Мако. Мако цена. Не знам. Не мисля, че Мако, любимият ми герой е Мако. Златната кула ми е любимият герой. Но не мисля, че е чак толкова слаб. Защото някои биха казали, че е слаб. Някои биха казали, че е мега цветен. И хората, които смятат, че е мега. И че е прекалено силен даже. Но някои смятат, че е прекалено слаб.
Не знам какво трябва да коментирам. Освен, че някакъв минава с мотор и половината играчи вече са ботове. Мисля, че е времето да се изстреля. Какво ми направи? Ти бе! Тибетски камък такъв. Ето някой ми звъни. Извинете хора, но някой ми звънеше. Звънна, така че... И сега ще приключа клипа. Дори не знам кой ми звънна. Така че...